600 милиона лева до края на юни трябва да издължи НЕК на двете американски централи в комплекс Марица Изток заради договорката да се намали цената на изкупуваната електроенергия, припомни в Стара Загора днес Драгомир Стойнев. Така не, че пари има, нали всички знаем, че пари има, освен ако не е някакъв счетоводен трик, но щом като има толкова много пари над 2 милиарда лева, нищо не пречи 600 милиона лева приблизително да бъдат заделени именно за Националната електрическа компания. И с тези средства, разбира се, Националната електрическа компания да изпълни своят ангажимент към двете така наречени американски централи. Румен Гечев цитира цифри на Националния статистически институт за това, че българският бизнес смята да инвестира 37% по-малко през 2015 в сравнение с 2014 година. Чуждестранните инвестиции намаляват, а българските производители все още са в неизгодна позиция пред големите чуждестранни вериги. Скандални са такса рожден ден. Значи търговската верига прави 3 години, 4 години, 5 години, тя таксува, обърнете внимание, само българските доставчици за празнуването на рождения ден. Или търговските вериги взимат такса за това, че обновяват рафтовете си в магазините. Българският производител не е защитен по никакъв начин. И затова ние не сме измислили нищо ново. Взехме директивите на Европейския съюз, взехме законодателствата на страните, за които стана дума, и в България предлагаме варианти, които са 100% европейски. В него няма нищо измислено от една или друга политическа сила. Но за съжаление управляващото мнозинство разтакава, отлага. Според мене, и не само според мене, причината е, че търговските вериги имат изключително силно лоби. Проблема пред българите на прага на пенсионирането не е увеличаването на възрастта, а не възможността да се натрупат годините трудов стаж, обясни Георги Гьоков. Аз смятам, че той трябва да почне на 25 години работа и до 65-та си година, годишна навършване на 65-та си година, той да няма нито един ден трудов загубен осигурителен стаж. Тоест да не е бил безработен, да не е работил в силата економика, където не са му плащани осигуровките. И сега пък да видим тази прословута българска економика. За колко човека е възможно да се случи това? 40 години стаж за мъжете и 37 за жените. По двама са кандидатите за кметове на БСП Лява България в Стара Загора и Казанлък. Имената на избраните ще станат ясни на 4 юли и на 8 август.